Аре, момче. Данио, знаеш, че това е първият клип от поредицата. Да мога да кажа здравей и да отворим официално. Официално започва. Ти си 4,300, така че на тебе няма тя много трудно. О, 300 точки плюс ако биеме. 300 точки ако биеме! Да, ако загубим съм 186. Херо, бро, херо. Hello. Лонг. I buy a flash. Окей. Така че мисля, тук така да направя. Да си гледат играта. Брат, цъкнах тъп вместо контрол. Кой си тимето? Стой гледа така, Е така зад наш време вече. Шорт. Е така да. 1 HP. Аз ще умра. One city. Направо. Ма да сдеба майката, брат, дали ето. Баце, хитнаха ме 100 тъп дигъл, бе. Wait, guys, wait. То дигъл да знам, че е дало чопам. Брат, всички сме на по 20, освен тебе. Брат, така всички сме на по 20, бе. Те направо ни избиха като кучета, бе. Скрих се за цената, бе, майка. Избиха ни като кучета, бе, брат. Това направи задно... Това направи задно салто, бе. Go, BB. B? Yes. Yes. And wait, don't rush. Я ще гледам долу тунела, брат. Мани са, бе. Ще удея на праша, знам киквете. Да, бе, не хакват, бе, брат. Те вече не знаят, фрали са 200 работи. Нещо сенза ми е адка. Те не знаят наше, не. Брат, кан ти е много читват. Я си. Ска, брат, хедшотнем го в главата, бе, лут с револвер, така че. Не, те са само. Те са направят цвят на отбора, помежду другото. Това всеки път забравям да го правя, даже не знам откъде се правиш. Цвят на отбора, бе. Брат, не знам къде ти го са. Агент B. Брат, те са трагичи, бе. Най-вече е този оранжевия, където игра това. Или синия, някой от това. Оранжевия не мисля, че е по-скоро синия, защото синия да знаем. Брат, синия 400. Маму! One more. Къде съм, бе? Брат, не мога да игра днеска, просто съм трагичен. Ти че в трет от 15 места, бе, лут. Той играе. Мадил. То си играем, а нашите не. Като видя Бенджамин сме ме се създали. Не, АВП, не, стига толкова. Go sleeping. Пикай. Аз презареждах в същия момент, в който той излезна. Добре. Убили го? АВП-то ми ще гледам. Ноче, ма гледам. Блу, фаст. Какво фаст, бе? Блу! Ти не си блу, бе, брат. Той само пето няма да иде на лонка, ще иде бастран, където сме ние на вратите шибани. Хо. Да, Майкъл Джордан, брат. I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help. Hit me. You can't. Спам сити. Има бил на едно. Още другия на едно. От чорта май. Много ги правя, Много ги правя, момче. Май да. Не дава, ще убие нашия, брат. Долу. Още има долу. Го. Найс. Тос сам, брат, тос ме уби. Шорт. Дани, идва.
Абе, нещо се разиграх сега. Дани, бомбата! Найс. Ай, плант. Сити. One shot. Nice, bro, Michael Jordan, the best player in the world. Stop it. Шора, бе. Кежо е, знаеш? Аха. Да, братле, читваме са. Ще дойде. Ако дойде тук, ще му игра тока. Вонк. Чекай, бе. То му играхме... Да. Бро, don't pick. Свичай, че има ВП, брат. I'm going B to point. Брат, те ти кам чучук. Кът на страна, брат. Арам, че. Последен ли е, бе? Охо. Nice watching. Добре от майката, бе, педерас. Момчета. Ако ще им път пушнете, ще ви ебам майката. Попаленца. Задно са това направо. Казвам върте, бе. Бей, бе, брат. Not long. Гледай сега Майкъл Джордан. Мали! Още една секунда се беше забавен. Те живеят на лонг сега, защото се видя, че вие сте повечето на... Да, ето, лонг. BF bomb. Това ще е доста добро. Мога да ти кажи, че е хубав този. Не знам, револвера много. Май са на лонг. Made one. Лонг, ту лонг. Да, не само си, брат, на лонг си тикам. Гледай в дясно, гледай. За тебе. Ми се чудно. Или е на шот. Аха, за тебе си е бил. Да, връщам се. Лонг. Спокойно, кома няма. Не прикажа шорт. It's full long. Брат, има точно там, където ти се беше скрил до вратата, отстрани и вътре, брат, тази стая беше по-насора. Хайде да умря, бе. One suicide. Брат, сега нито ще бързам да снайпвам леко. It's B, tunnel. Верно? Да. Дорс. Брат, то къде пиква, брат, и ми лепи две глави от тъй. Да. Шорт. Ти малко щеше да се разтреперам и... Пари ли нямам, бе? Пари ли нямам? Да, ни брат, с 840 демици. Лонг. Брат, така ти на лонг си, че го чух. What? Брат, защо втория път като скопна? Слушай, стрелям, беше доближено много наблизо. Скопвам. Само му убия този брат, който... Че само Майкъл Джордан. Леброн Джеймс. Револт. R.
Клавиатурата, бе! Падалбок! Zamknij pizdę cfelu. Мъкни, бе! Мъкни, бе! Умирай, най-накрая. It's B! Двеста IQ, добре, че го гледам. Леле, оцелих това! Леки. Лонг. Bomb. Абе, майка ти, бе! Лонгто. Брат, аз съм мъртъв. Се на лонг двама, брат. Арам чото.